Добро утро. Един далечен фар, като око на Гларус, напълнено с морска светлина, повикаме през себе си. Не зная да иде ли или тук да стоя. Поглеждам към морето, то люлее и себе си и хиляди звезди, като златни отпечатъци от пръсти, то молеме при него да стоя. Усещам как имидите под мене и черупки и треви са ми постовали. Постой при нас, с теб ни е добре. Ние всички морски тайни ще ти кажем. Къде да ида? Толкова неща ме викат или молят да остана. Дали при фара или тук да стоя и с медите добри да разговарям. Дали с гларусите бели и с чайките да дишам на небето ветровете. Дали пък да отида там, при рибите, за да ми покажат своето пътуване. Ох, тук ще остана чак до утрото и тихо ще изслушам този разказ на мидите постояли гърбовете си. Не ще забравя да целуна фара по челото, препълнено от блясъци. Аз своето присъствие на птиците поне до утро то ще предоставя. Не ще обидя, а с отказ рибите и с тях до утрото ще поиграя.